Здравейте, деца, Любашки. Отново в тубата след дълго отсъствие. Доста неща се случиха последните около 2 месеца, откакто не съм качвал ново видео. Както знаете, от последния път, когато качих, имах контузия. Това беше някъде юни месец, ако не се лъжа. И след това идеята беше тази контузия да се поуправи, само че не стана. Тя се получи, когато правих мъртва тяга. Причините, нали, няма да навлизам в детайли, в общи линии са от обездвижване, понеже последните няколко месеца малко крачките на ден ми се намалиха, съответно движението е доста по-малко и това оказа влияние, а пък аз основно работя на стол и това малко спира кръвообращението в задната верига и оттам се получи този проблем. Съответно не си дадох веднага почивка, което естествено като всеки спортист някакси си мисля, че за 2 дена това нещо се оправи и то не се оправи. След което си дадох малко по-дълга почивка от порядъка на, да кажем, около седмица. Също не се оправиха нещата и в крайна сметка стигнах дори до ортопед, който ми направи преглед. Не беше в крайна сметка, нали, нещо сериозно цялото нещо. Пих едни хапчета, още малко си починах, едни упражнения ги поспрях за известно време, пълно тяга, клек и всякакви такива. И така, може някой ден да обяснявам малко по-дълго в детайли какво точно стана. След това реших, че всичко е наред и влизам с 200 в моя така наречен нов сезон, ако може така да се каже въобще. Само че и този план нещо не стана, защото тъкмо дойде момента, в който си върнах силата на повечето упражнения до нивото, което бяха преди да стане контузията и в момента имам болки в ръцете. Страшни болки, ето тук в тази част на ръцете и на двете, на всичкото отгоре. Явно от някаква форма на претоварване, може би. Също така имам и малко проблеми с съня, което също оказа изключително голямо влияние, защото реално това е един от основните фактори за, нали, добро възстановяване след като тренирате, пък аз в последно време не спя много като хората. Освен това си премазах пръста, преди около 2 седмици. Изпуснах си 40 кг дъмбел на единия пръст и го премазах. Нали, пак не е нещо, кой знае какво, но пълно трудно задържаш някакви неща, пък от някои дни въобще трудно се свива и ръката. Та така, само проблеми в общи линии. Към момента пръстът е окей, ръцете са на път да се оправят. Съня съм положил всички възможни усилия и него да го върна в норми. И така, отново, за пореден път се опитвам да влезна в този офсизън. Не знам, що му казвам офсизън, нали, смисъл. Не, че съм професионален спортист, но е така, да се намирам на приказка. Да се опитвам да влезна като хората. Днес имаме крака, отново. И първото ми упражнение, което ми е най-омразното и най-бавно вървящото, е клека. Тъй че да почнем, вече съм загрял. Време е за тежките серии. Thank you.
Има. А? Добре. Клека мина добре, даже очудващо добре. Първата серия почти я направих. Втората я направих. Съответно достигнах си таргета. Реално миналата седмица направих нещо като дело от седмица, защото заради болките в ръцете просто почти нищо не можех да държа. И реших просто да правя буквално 50%, 60-70% от капацитета ми. Тази лека почивчица си оказа влияние и сега дърпаме яко напред. Какво друго се случи по време на тези няколко месеца? Кофтите от цялата работа, освен че някак се върнах назад в развитието, е, че реално ядрото, коремната преса и цялото ядрото доста по-отслабна, тъй като това е нормално, като не правиш клек, като не правиш мъртва тяга, като не правиш пенле и гребане и такива неща. И съответно качих набързо 1-2 кила, защото яденето не съм го намалял, него си го оставих както си беше. 3200-3300 калории на ден. Та сега леко съм понаедрял, но силата грубо вече почти е върната, даже да не кажа, че някои упражнения в момента са ми доста по-лесни. Много съм акцентирал в момента на техниката, обръщам много внимание почти на всяко упражнение вече да се трябва да го правя максимално изчистване, максимално да усещам натоварването там, където трябва да влиза, защото обикновено като правим мъртва тяга, много често се случва да не я правим като хората, а също, колкото и да твърда, че съм я правил хубаво, пак на моменти не е било така. Съответно, при останалите упражнения също. Преди време, както знаете, и на рамото си бях правил една лека контузия. Сега се старая и там упражненията да ги правя всички супер изчистени. И така. Вот это как? А сын, я не падаю. А вот это как?
Това фанале го имаш? А? Не го е хванал. Добре, мина. Мина лек пресата. Доволен съм. 260 кг на тежката. Не, че принципно тук има значение. На всяка машина е различно. Но аз съм доволен. Сайдва най-гадното, което са нападите с 88 кила. Ай! Да. И беше
се нещо, че по друго време представя. Не, чисто. Вечава се едно чисто. Знаеш, бе смятано с българския дал. Значи тя не иска българска фирма или фирма и да си се материалите. Което от тема няма, не знам те. Това е такава, също няма. Това е най-добре. Добре, мина. Може би едно от най-гадните упражнения. Всъщност те за клека всичките са гадни. Това бяха нападите. Четворка на 88. Може би можеше и петица. Принципно 6 ми е таргета. Просто много ме болят ръцете и на дясната буквално изпускам дъмбело, въпреки че ползвам фитили. Понеже средния пръст е смазания, а пък той е сред основните държачи. Та така, сега имаме хип екстензии, отново 88 кг. Това ми е едно от по-любимите, честно казано. Една бърза загрявка и почваме да смазваме задната верига. Това е важен момент.
Минаха и лек екстензиите. Като цяло съм доволен. Определено тази почивка, където си направих на времето действа. И се чувствам доста по-свеж и доста по-добре усещам упражненията. Колегата Александър сега прави там, където аз искам да правя. А ти тук ли се правиш? Та така. Добре, върви тренировката. Сега имаме лек кърл. Лек кърл, лек кърл, света. Айде, давай ти си първи. I'm going to go to the next one.
В ОК ли снимаш всъщност? Кой е? Или в... Нямам представа в момента точно. Принципно няма значение. На тия камери, братле, по-скоро... Не си ли тук? Да. Той не е тук. Той не е тук, викам. Принципно на тия камери, братле, по-бре се снимаш в най-нормалния режим, който... Не, не снимам много. Да. Влога на тия камери, брат, е... Сори, нека ти може да е монстр. Да. Така. Краката са готови. Сега остава малко прасец. Принципно прасец започнах да правя от скоро. Буквално от около, да кажем, грубо месец и нещо. Правя тук на тази машина. 2-3 серии. Около 15 на повторения до отказ. Почнах да ги правя два пъти седмица. Смисъл, аз два пъти седмицата имам долна част, демек крака. И в края на всяка тренировка правя по 2-3 серии. Реално не ми е включено в програмата. И треньора ми не знае за това. Павлине. Но после така реших да видя какво ще стане за разнообразие. Та така, почваме 3 серии, 15-20 повторения до откат. Приключи, сега остава само едно разтягане да направя и се прибирам да ям. В обобщение на днешния ден бих казал, че нещата вървят добре, поне по отношение на краката. Надявам се клека да не ми зацикли отново и да не мога сумати време да отлепя там от определени килограми. От друга страна, другите упражнения продължавам да прогресирам, тъй че колкото и да ми е гадно и болно и да се чувствам в застой, бих казал, че нали, той не е някакъв пълен застой, просто на някакви упражнения доста по-трудно вече се случват нещата. А и с тези болешки от последните месеци, за които ви казах, нещата станаха още по-зле, но трябва да минем през такива неща, няма как. Всички спортисти им се случва такова нещо. Реално аз, сега като се върна назад във времето, може би щях да си го спестя това, защото няколко седмици преди да се случи тази контузията с кръста, някакси се чувствах, че имам нужда от някакво време почивка, примерно да спра, обаче не спрях. Нали? И то рано или късно си дойде този проблем, тъй че когато това, което научих в последно време, когато дойде такъв момент, в който наистина се чувствате, че трябва да се починете, ама не защото ви мързи или поради някаква друга причина, а наистина се раздавате на макс с продължение на много време и в някакъв момент просто трябва да се починете, защото тялото си го казва. Може би най-добре да го направите. С тази седмица или без нея няма да стане нещо, кой знае какво. Тя може да не е пълна седмица почивка, нали, тотално нищо да не барвате. Може да си ходите на фитнес, но примерно се тренирате на буквално 50% от капацитета. Нали, колкото да си заложите главата, нали, че сте на фитнес. И така.
Други неща, които не споменах като цяло, които са се променили, са загрявките, които правя сега са доста по-фокусирани към това да си загрява кръста, въобще е задната верига, за да не стават такива проблеми. Отделно на възстановителния процес съм отделил супер много внимание вече. Буквално нещата, които взимам, нещата, които ям, времето за почивка, във всички почивни дни се старая да правя някакви възстановителни такива процедури, тип, примерно, дали ще са масажи или ще се разтягам, или ще гледам да ходя примерно малко повече. Единственото, което наистина в последно време не знам поради каква причина се случва, е това с пането. Но и него ще го оправя. И горе-долу е това. Ще се опитам, понеже сега последните няколко месеца нямаше май кой знае колко интересни неща, които да ви показвам, и затова не съм и снимал клипове, да седите и да нагледате тук на някакви упражнения, да се мъча като грешница, при положение, че преди това нещата са били доста по-добре. Та сега ще се опитам да съм малко по-редовен. Зависи от оператора. Дали ще има желание и мотивация да снима. И така. Между другото ще му оставя линкове в описанието, тъй че колкото човека да гледа този влог, разгледайте нещата, които прави той. Много готини снимки, въобще обещаващ оператор. И режисьор. И така, сега ви оставям, отивам да разтягам и да му видя на него рекламата. И до следващия път. Чао! Снимаш ли този път?